Значи вчера при тях такова нещо е нямало. Аз на връщане, когато се прибирах от пчелина, минах през Добрево, спрях на първия пчелин, който се намира тук в началото на селото. Погледнах кошерки отвън и изглеждаха идеално. Не мога да кажа, че нещо се е случило. Но с нощи са свързали с колеги, а и днеска вече положението при тях е също идентично. Какви посеви има наблизо? Какво може като да е? Като цяло има пшеница. Като цяло има пшеница, възможно е на километър-два наоколо да има някъде рапица, която да е пръскана, но нищо не мога да кажа. С просто око навсякъде или черне, или с пшеница за сято. А вчера успяхте ли да ги пръскате? Вчера не. Вчера се занимавахме с комисии и с огледи. А и за това, което тия препарати ми ги казаха едва когато се прибрах в Добре, защото тук виждате няма обхвата, се губи постоянно. Да. От умрелите, които са по дъното. Той вчера беше най-отварения кошер. Пак от него ще пусна. Миналогодишна отводка беше, тук беше черно от пчели. Силно семейство. В момента можем да ги преборим. Какъв процент са измрели вътре? Може да? Значи можем да кажем и на 80-90%. Като цяло нито едно семейство не е панало. Но загубите на пчела са огромни. Загубите са огромни, а и ще продължава да падат. В момента е много критичен. През деня е топло, вечерта е студено. Имат пило, което пило няма да могат да затоплят. А предполагам яйцата и ларвите ще бъдат изхвърлени. Дальше номера.